Нашите срещи всъщност датират от 2-3 години, когато благодарение на Виолета се формира една традиция веднъж месечно да се събираме и аз каквото знам много или важно да го споделям с вас. Така че това е едно възобновяване на това, което тогава беше наречено Виолета в кръг с енергията на Сен Жермен. Тази енергия, която му е дадена да я сподели с хората, а тя енергията е изчистваща и променяща човека, душата му и земята около него. Интересното е, че колкото и така да беше неподготвено като момент, нашата среща се случва в деня, в който след 6-7 години в парламента бе създадено правителство. Колкото и да е странно и особено. Преди 2 дена беше пълнолунието, много специална пълнолуние, където астрологически се събират силите на Венера, Марс, Юпитер, Сатурн, Нептун и така нататък. Водещите промените на Земята енергии, няма да ги нареча същности, но не са само планети. Така че новата година по стар стил на 14 с пълната луна точно в този ден, плюс сега промените. Това е символа на втората стъпка в промените, които напредват положителните, на изграждане на новия свят и новия човек. Иначе аз мисля така, аналогично какво е станало в последните 10 години, като стъпки промяна на Земята, на нас хората. Но мисля да се отклоним към Лос-Анджелес, огъня и златото. От България има 3 златни, то не е езика, пласта от злато, които почват от средата на Румъния, от тяхната планина, продължават 2 такива езика златни са в запад от Пловдив, един е на изток от Пловдив и стигат до Северна Гърция, включително. Те са, между тях са подредени 4 сребърни такива слоя. Реално цяла България и ние лежим върху един златен, невъзможно да бъде ограбен и достигнат, защото е на 2-3 км минимум това злато. Има една интервю, което върви в интернет на професор Гергелчев, геолог, с все още живи и активен арменец Акевар. И фактически това е, което ни дава сили, което ни пази и колкото и да не прешъс. Царя, този човек с претенции за цар Симеон, той ги докара. Канадската фирма с 30 годишен контракт, без да отчита какво изнася извън златото, плащайки 1-2% от златото, което добиват. Те от 5 до 10 милиарда долара злато изнасят. Колко са от скъпите метали покрай златото не знаем. И в рудниците, които пазят злато още от тракийско време, последния там отгоре селището, където е било златотърсачество тракийското, го разрушиха, уж направиха музейче. И идеята е всичко, до което могат да се докоснат злато на българска земя, да го докопат. 3 причини има за това. Първо, златото, както водата е всъщност кондензирана светлина от по-горния свят, златото е кондензираната енергия на светлината, на слънчевата сила и практически знаете за модоатомното злато, като бял прах, който в Египет и във всички стари цивилизации и култури е било поемано, за да запази младостта, за да се живява и да позволява човек да се свърже с другите части на Вселената, на творението, невидимите същества и светове. Златото е опасно вещество, защото то крие в себе си светлина, а светлина предполага и огън.
И неправилното боравене с него или неправилното отношение към тази сила, защото тази сила, ако и да е такава консервирана, крие и до лоши неща, които се случват с хората, които по този начин се отнасят към златото. Очудващо е, твърди се, че копия заминаха за Америка. Най-ценните ни златни съкровища, тракийски, 14 български музеи, 150 предмета от общо 200. Другите 50 се водят от Румъния и Гърция, но те са пак тракийски древни предмети, основно злато. Всичкото това никога не е тръгвало наведнъж. Още от ноември е тръгнало панагюрското ми съкровище там. Аз съм бил там в музея Гете. Това е точно до Океанския бряг. Той човек има един хълм, на който се е направил друг музей, 10 етажен. Там са и древни книги, и писмена, плюс и картини. А тук е събрал 4-те цивилизации. Етруски, римляни, гърци, траки. Всичко, но той е реставрирано и е чисто ново. Все едно сега е изковано. Меч, злато, статуя. Няма представа какви са реставраторите, как са го крали или откупували или завличали. Това е модел на римска вила, богаташка, от тези двата града Херкулан и Помпей, от един благородник, той се прави копия. Имате езеро, имате лотоси, имате статуи, имате градина с гравчета, имате с билки, имате един форум за срещи, спектакли и прочие. Самият музей е тип малък дворец, 4 етажа с различни крила и за един ден пускате безплатно, те се сблъскваш с такова излъчване на културата на света и древна енергия, че да ти заете. Това нещо, всичкото е закарано там. И явно желанието да се събере тази енергия на нашето злато и на нашата древност, защото всяко едно злато го прави човек, обработва, той влага генетиката, това, което е в нас. А всичко, което сме преживяли в този живот и в предишните, се записва не някъде в небесата, в някакви библиотеки, в облаците, а в нашото ДНК. Всичките ни животи, всичките ни стари знания са записани там. Ще говорим за промените, които сега стават. Сега дали някой би дал един лазерен лъч, който подпалял пожарите? Дали там винаги има ветрове 160-200 км в час? Но тъй иначе присъствието на тези злата, точно тракийската цивилизация и златото от Европа, от Южните Балкани, всъщност до някъде неблагоприятните мисли, с които беше събрано, защото ние не сме сигурни какво ще се върне. Ако действително оригиналите са там, не е ясно дали няма да се върнат копия. В някакъв смисъл енергията на златото помогна така лесно там огъня да се разгори. Това не значи, че ние ги наказваме, но че с златото не може да се борави така лекомислено и без да се даваме сметка каква енергия и сила крие. Така че, знаете, имаше едно видео, което все още съществува в мрежите, че всъщност при Тодор Живков идва от фамилията, на коя беше от евреите. Рокфелер ли беше или другия. Една късна нощ каца, отива по Тодор Живков и иска панагюрското съкровище, но поне въпросната, как се казва, с фиала, с главите негърските. Тя се счита, че е от монеалата на злато, че е различна от другите предмети и че е най-вероятно с атлантски произход. Или фигурите, или цялият предмет. Той го взима със себе си, който в тези времена един американски еврей, богаташ, свръхантикономист, е така преследващите, Тодор Живков заповядва да бъде изкаран от музея.
съкровището, той го разглежда цялото и се тръгва с фиалата. И братята откриватели и техния род твърдят, че не е върнат оригинала. Но и така или не, сега всичките ни, това е вълче, транското, или какво сега се скара. Съобщение на Министерството на културата, кои са музеите и как се хвалят от всеки музей, какво тяхно най-скъпоценно нещо е тръгнало нататък. Така че това е за Лос-Анджелес, но мисля, че е Дънов, но то съществуваше и преди него. Може би, ако не в Библията, в някои от свещените писания, има един текст, че Божията любов е огън всепояждащ. Че този, който не е готов за нея, тя го изгаря. Пазете се от любовта на Бога, този огън всепояждащ. И можем да кажем, че любовта на Бога Лос-Анджелес са го погали хубаво, но той не беше достатъчно силен да издържи. Всичките студия на Холивуд изгоряха. Те са както на нова телевизия, не такива ламаринини пространства, където правят и снимат всичко. Всичките богаташки вили, не само на актьорите, но всички други, всички, които участваха там в тези мръсни игри, той нали уж се самоуби този еврей, който ги събираше за сексуални излишества, за тъмни ритуали. Всъщност най-тъмната част от човешкото в момента на управляващо мнозинство, дали ще го наречете дълбока държава и както искате, но там активно се унищожава. От друга страна, това, че днес имаме създадено правителство, трябва да видим как ще работи, дали ще работи, колко време ще го прави, но за пръв път българи, то с различен акъл, колкото и да гледат към пари и власт, осъзнаха, че ние трябва заедно да продължим да съществуваме и да съберем силата си. Така че това е първата стъпка. Ако разгледаме нещата малко по-отдалеч, 2000-та година се твърди, че този етап развитието на човешката цивилизация, нашата, е завършил и влизаме в следващия етап. 2012 беше абсолютната стъпка в новото. Даже се твърдеше, че Земята е влязла като в огромен галактически портал в новия си път. Но Земята е живо същество и както ние имаме лице и дупли, активни и по-малко активни части, по Земята има активни места на силата, които са свързани с хората, които живеят върху тях, защото те са подготвени да работят с тези места на Земята. И фактически има една езотерична теория, че новата цивилизация се подготвя там, където има 5 полуострова. Почнете с Апенините, Испания, Португалия. Почнете с Италийския полуостров, с Балканския, след това е Крим и накрая Кола. Където Сталин беше разрешил на Ани Нерба да дълбае под земята, търсейки достъп до вътрешната земя и до съкровища и тайни. Не мисля, че са намерили какво са търсили, но по принцип, както ръката е спред пръста, фактически средният пръст, който не е обидно изправен, фактически нашето развитие започва от това, че Орфей и ние като група човешки същества със специална генетика сме живели и сме били обучавани в Атлантида заедно с други групи, къде ще живеем след това и кога мястото, където е за нас, ще стане активно, за да може ние да помогнем в развитие на човечеството. И към 12500 година, не мога исторически да ви изкарам документ, но в общи линии така езотерично се приема. Нас не преселват или ние се преселваме с група Атлантска. Първо на
европейска територия, това, което сега е Испания и Португалия, и в рамките на няколко века, живеейки на всяко едно от тези места, през Южна Франция, там където сега е Андора, Северна Испания, Южна Франция, Италия, слизаме до това, което сега е Венеция. Това са 200-300 години и някъде към 500 години, т.е. към 12 хилядната, сме на нашата земя, където почваме това, което сме научили, да общуваме с нея, да използваме силата й и сме тогава много единни и целенасочени. Оттам, понеже тогава е било сладководно езеро Черно море, Средиземно море практически го е нямало от Билите Чал-Чар до практически там английската колония Гибралтар. Сахара към 5000-та година почва да става пустиня, до тогава е бурно с езера, с няколко богати реки, с живот, с животни, с хора. И ние сме общували с това, което Египет към 4000-та година като цивилизация вече се разгърва. След командването, управлението на божествените същества в Египет, преди да дойдат фараоните, има една група надчовешки същества, т.е. човеци с повече знания и способности, Шемсу хора, помагачите на хора, ние сме вероятно част от тях. И на тези времена, между 7-8 хилядната и 5 хилядната година, когато става потопът, ние сме общували, ако щете с Тот, ако щете с другите същности. Това, което сега е Малта, върхът на Сицилия и така нататък, е било прак достъп и до египетските земи, до Северна Африка. И когато 5500 година Средиземно море от топящите си ледове, Атлантическия океан се вдига, там прелива през Гибралтар, Средиземно море се напълва и през Босфора се излива солената вода в нашето езеро Черно море, което се нарича по друг начин, и около 120 км с всички селища наоколо не са издавили, но в рамките на 1-2-3 години водата се вдига. И оттам тръгват преселенията, стара култура с първата писменост, която съществува, с солта, която тогава е по-скъпа от злато и сме продавали на половин Европа срещу злато, с медта, която е под Стара Загора. Това са няколко хиляди тона мед в онея времена, където хората едва са почнали да правят каменни сечива, са изнесени и раздадени. Бронза, който почва да се прави от мед и калай, всъщност е от нашето мед. И там юнаците край Пазарджик са двоетажни къщи на 5-6-7 хиляди години. С място да се пазиш като естествен хладилник, нещата, които трябва да се пазят, така нататък. Ние даваме солта, ние работим с златото, почваме и ние да го вадим, медта и практически това, тази, както я наричат долно-дунавска цивилизация, се предполага част от населението да се изнесе. Но ние идваме тук с намерението, както и други групи по света, да пазим старото знание, да го предаваме на другите и да държим единството на човеците. Всъщност тръгват няколко потока към балтийските страни. Датската кралица не е случайно идва да разглежда в Старосел гробницата и да кара, представете се кой, Семирамчо. Защото нейните рицари, когато там загинат, ги погребват също в могила с колети и вътре заровени. Продължаваме и до Шотландия, където са там онази раса светищите, светлите, които имали магически свойства. Друидите всъщност тръгват пак от това знание, което носим. Иначе на изток и малко на юг е Шумер в началото на оформяне на тази цивилизация, Египет пак в началото, пред фараонско време. Най-далечното е на северо-исток до сегашните китайски пустини, където, знаете, намериха около 20 мумии
на 1,80 високи, с дрехи като нашите носии, с цървули, червенокоси или руси, хора, които са от този произход, нашия. Китайците половината ги скриха момите, половината взеха да ги прелисват, но понеже немци намериха тези човешки същества, не можаха да изцяло да скрият това нещо. И сега се знае, че по нея времена културни от Южна Европа човешки същества са живели там. То е било както Южна Русия и Украина, тези големи равнини. Тогава са били езера, зелени равнини и практически ние започваме да градим срещу дивите китайски племена стена, да не ни тормозят. И там при едно затъмнение, една битка, където сериозно се сблъскваме, но понеже нашите колони знаят, че ще има затъмнение, всъщност той изненадва китайците и правят на нищо. Разнасяйки това знание и запазвайки себе си, някъде 5-600 години преди новата ера, ние започваме да се връщаме към мястото, където трябва да бъдем, чиято сила трябва да ползваме, за да можем да ние да се развиваме, да помагаме на другите. И понеже тръгвайки, всички други са били безписмени и не е било фиксирано, че тези хора, които най-общо тогава са ни наричали белазги, а може би било белазги, нали, тогава по-късно дошлите от Етиопия, полуараби, полуевреи, племената, които се наричат после елини тук, не могат да произнасят бътът, а сме станали пелазги. Всъщност ние почваме да се връщаме към 3 век преди нашата ера и първи, спираме до Кавказ. А там с Арменското царство нашите благородници правят бракове. Наши принцеси с техни принцеси обратно. Ние си харесваме техни принцеси, там има и голяма еврейска общност, т.е. старото знание още тогава се сблъскваме. И вече към 1 век, слизайки до местата, където сме, всички други ни приемат за диваците, дошли от Азия. Всъщност ние се връщаме вкъщи, знаейки, че тук не е мястото, че тук имаме да работим и че тук не е корена. Иначе, понеже Земята е живо същество и тъй или иначе тя заедно с нас минава в нов етап, започна нейното събуждане. И практически в 2004 година, според този американец, нарекал се Гренвалден президент, се събуди новото женско ядро на Земята, отробата на Земята, Перу с езерото Титикака. 2013 се събуди новото сърце на Земята. Южна Европа с център България, с център Пловдив. Новото сърце на света и новата отрова са Перу и България. В 2013 тук се активираха тези два центъра. Иначе Гластенбъри, онова келтско светилище Хъл, което е пълно с подземни пещери, ходове, съкровища, тайни знаци. Наблизко се намира едно място, което се счита, че е Авалон, мястото, където крал Артур Ранен е бил ликуван, където е бил погребан. Неговата енергия и сега стои. Там е много интересно, че с групата, която ходихме, нашите хора не бяха поканали в Лондон и накрая тръгнахме до Гластенбъри. Оказа се, че там правят палеолитния по хълма. И фактически там, където е било мястото, където крал Артур и жена на Дженевън са заровени, после един от английските краля ги преместя, но енергията на крал Артур е там. И цялата група, както се разхождахме, поемахме енергията на мястото, изведнъж всичките легнахме
и половин час в някакво медитативно състояние потънахме без да го мислим, без да го искаме. И после, ставайки всъщност на 10 метра, беше знака, където е бил тялото на Артур и на жена му. Така че прехвърлянето на, как да кажа, контрола върху енергийни места на цялата Земя става през хората, които живеят, но не те го правят, обаче информацията и енергията на мястото помага на хората, които могат да усетят процес. Така че в момента нашата Земя се събужда, всички ние почваме малко да се събуждаме, защото хората се считат, че сме ходещи, мислейки, че сме будни, а всъщност сме ходещи и спящи. Че това истинско събуждащо на интелект, на душа, на дух предстои и че всъщност ние имаме спомени от много животи на различни места по Земята, много знания, които сме забравили. И всъщност този процес на активното събуждане и на хората и на Земята, това, че навсякъде имате мощни тайфуни, наводнения, земетресения, избухвания на вулкани, къде пожари, къде наводнение, защото Земята като живо същество, разкършвайки се, като ставайки от сън, не цели да ни унищожи, но се събужда без да осъзнава колко ние сме древни и колко мощно е тя като живо същество. От друга страна, част от това, което наричаме зло, негативните енергии и емоции е в нас. Дали ни е посадено, дали ние сме позволили да стигне в нас, тъй или иначе, част от това, което мислим и чувстваме, ние го предаваме на природата около нас и част от нещата, които не ни харесват и които или горят като пожар, или не наводняват, частично ние ги предизвикваме. Тоест, вече всяка една мисъл и емоция дава, как да кажа, отражение в околния свят. И не е без значение дали ще излъчите омраза, мъка, радост, обич, чувство за единство или желание някой или нещо да не се случи лошо, да бъде унищожен. Това работи. Така че чисто практически това, което сега става, предполага всеки от нас да си даде сметка, че това, което мисли, може някой път след ден, два или след седмица да стане реалност. Тоест, когато мислите нещо, си дайте сметка, това като тръгне от вашата глава или сърце, дали може да почини нещо не както трябва или не. Емоция също. Защото ние почваме да влияем на този свят, както и древността сме можели. В древните времена, в някои фантастични книги е описано онази Шула Лього и на американците, има няколко романа, Земеновие, където описва, че в древността това е почтували телепатично и всъщност, ако произнесеш нещо, то веднага се материализира. И затова само мъдреците, свещенодействащите, са си позволявали да кажат нещо, защото това е ставало действителност. Ние вървим към това, още далеч не сме стигнали, но това, че трябва да контролираме какво чувстваме през и мислите, вече е важно. Всъщност не е толкова стройно, но трябва да си представите, че в момента слушайки ми се ражда някаква мисъл, а преди да я пуснете, първо представете си как тя слиза в сърцето, защото това е другия голям мозък, по-мощен от главата. И как тогава тръгна към околния свят, ако не мислите, че е опасна, негативна емоция и чувство. Така че трябва да осъзнаем, че е хубаво да държим под контрол това, което мислим и усещаме. 2017 година всъщност беше началото, в което всеки един човек в момента променяте представата, разрушаването на старото, изграждането на новото,
ние сами не можем да го направим, защото е твърде мощно и съпротивата към това да се събудим, да получим старата си сила и независимост е голяма. И на част от тези, които се събуждат, се опитват да ги вкарат в друг път и начин на мислене, така че да могат да бъдат силни самостоятелни. Фактически 2017 всеки човек единично беше един вид протестуван, проверен доколко е събуден, доколко позитивното в него е над негативното и доколко промените, които стават в човешкото тяло и в главите ни, в земята, той ще ги издържи. Така че това беше един български филм, първото преброяване на дивите зайци. Промените, които тръгнаха 2019 декември, учителят Сатурн влезе в собствения си знак Козирог, нашия знак. Учителят Сатурн всъщност контролира човешкото поведение, мисъл, емоции, здравият учител, но всъщност той даде силата на българите за събуждане и на цялото човечество. Първата седмица на 20-та Плутон се събра в Козирог, а това е изчистването и изкупуването на всичко през всички животи, което трябва да бъде коригирано, което наричаме обикновено карма. Се убил, някой път те убиват. Ако се правят други работи, се случват на теб. От тогава до сега, и това продължава, но миналата и тази година и по-миналата, всъщност кармата на всеки един човек в човечеството се максимално редуцира. Това е все едно в една виртуална банка, където имате 1 милион духовни долари или 1 милион дълг. Сега дълга ви се опрощава, но все пак трябва да платите 100 или 1000 единици духовни. Това значи, че вместо да ви убият, може да си изкълчите крака. Вместо да умрете в катастрофа, да ви ударят леко колата. Но кармичните ни товари в момента се опрощават и изчистват максимално. Това обаче предполага физически да чувствате известни отлаквания по всяко време. Или ще ви болят ставици, или ще ви се дигне кръвното, или ще това тъждиза, или очите, или зрението, или нещо друго. Телата ни, изхвърляйки това, което е в тях записано, по някакъв начин страда. И това, което виждаме, да рухват различни управленци, държавни, партии, структури, силите, съществата над нас, защото ние не сме единствените разумни. Света, Вселената, ако ще или земята. Разрешаването става в наша полза, но не от нас. И изграждането на новия свят също. Ние можем да не пречим на този процес, ако някой усеща какво става, да опитат да вложи доброто си намерение или воля или сила в ставащо. Но такова е официалното, как да кажа, съвет. Не ни пречете, ако можете, помагайте. И всъщност 2019, когато беше открит вируса, 2020, когато не вкараха в кошарите цялото човечество, 2021, когато не успяха всички да ги направят на добитък с ваксините, това мина. Но нещата, които ние приемаме за негативни, всичко, което е създадено и става, се контролира от това, което наричаме Твореца. Абсолютно. Не защото той го създава, но защото трябва да има някакъв смисъл от това, което се случва. У нас страданието е този механизъм, който кара, ако се разболеете, спирате да ходите на работа или да ходите по заведение и почвате да се оглеждате. Кой ме е вред, какво трябва да оправя, за да съм пак добре. Изваждате от ежедневието, което не винаги е добре, като ритъм или посока. Този вирус и начинът, по който позволите да се държат с нас, трябваше да ни изкара този вечно бързане, търсене за спечелване на нещо, на всяка цена, да спреш другия, да го спреш
да се радоста на минути след това. И беше един размахан пръст от Твореца. Вижте на къде вървите и опитайте да промените малко неща. И фактически вече 22 година беше първата година на женската енергия, на Луната и Венера, като женски всъщност, всичките двойки. Защото 2 е енергията на Луната, нумерологично, 22 е на Венера. Това беше годината, в която новото начало започна да вече се усилва и да работи. И оттам нататък, колкото и да не са трудни делниците, защото времето се компресира. Неща, които по-рано са ставали за една година, сега се случват всеки ден. Добро или лошо, и каквото ти се случи, хубаво или не, ти нямаш време да му се порадваш, да оставиш да зрее в теб, защото идва следващото. Тоест, това забързване на времето не е, защото те тече по-бързо, защото в единица време се случват повече неща. От друга страна се променя нашето тяло. Част от това, което калций изгражда костите, постепенно се замества с силиция. А силиция е този минерал, химичен елемент, който е прозрачен, бял, и всъщност всичките кисачинки по света, стъклата, които имаме, част от кристалите на нискоценните камъни, всичкото е силиций. Той силиций съществува в нас, но в по-малко количество, обаче от 10 години все повече силиций се натрупва в нас и направи първо по-прозрачен. Ние ставаме по-лесно проницаеми от светлината на Слънцето и въобще външната светлина. Някои хора сте го чували, аз съм ги гледал, но не съм убеден, че могат да се хранят сам, се пекат на Слънце. Но тенденцията върви все по-малко тази храна, материалната, да ни е нужна, и все повече светлината да ни бъде основният начин за зареждане с енергия, с сила. Може да е 100-200 или повече години този процес, но той започва. Освен това, сте промени, знаете, преди 20 на години вече, не 20, но на 15, атома на водорода. Всъщност ядрото на водорода, то е едно протонче, и този другата частица на неутрона, се намали с 4%. Но това намаляване на обема всъщност води до по-голямо събиране на силата на тая частица, и всъщност, понеже всички други елементи си имат протони и неутрони в повече. Всъщност всички 100 и колко елементарни частици, бидейки субстанция, се промениха. В момента в атомната електростанция урана остарява по-бързо, отколкото допреди. Водата, която е какво? H2O, 2 атома водород и 1 кислород, се промени, а ние сме половина по вода. Водата в нас не е водата, която беше преди. В космоса основният, дет наричаме галактически газ, е водород. Фактически материята на всички галактики, дето сега ги снимаме, 200 слънца в Млечния път, 200 милиарда. 200 милиарда галактики около нас, други, с по 200 милиарда звезди. Всичко това е 4% от материята на Вселената. Останалото е 86-90% водород. И всичкото това вече е променено. Тухличката, от която материалният свят изграде, се промени. Като част от това, водата в нас е различна, а тя се формира в така наречени клъстери, като течни кристали. И всъщност енергията и информацията, която тая вода носи в нас и върви, стана повече. И ние искаме или не, ставаме все повече същества, които са
прозрачни, с повече силици в себе си и кристални. Но тук не е да станем като планински кристал, твърди, прозрачни и непристъпни, а всъщност течният кристал това е молекулите на водата в нас, които изграждат различни фигури, които могат да се променят, но цялото ни тяло, материалното, вече има кристална структура, но от рода на течен кристал. Това предполага да можем все повече енергия и информация от светлината, която стига до нас, да приемаме. От друга страна, тази промяна в строежа на материята, нашето ДНК, знаете тези двойна нишка, като материца, и всъщност там 5% са гените, които определят какво се изграждаме като тяло. Другото го нарека пърлокук и се чудите защо. Оказва се, че практически там са записани всичките ни животи, всичко, което сме преживяли, цялото знание, което сме имали от началото на сътворяването си, как творението какво е, как се е създавало. И този тип сега мощни излъчвания от нови звезди на всеки 5-10 години, Земята като силен прожектор на театрална сцена осветлява Слънчевата система и Земята и активира нашето ДНК и Земята като живо същество. Слънцето, всяко избухване, дава пак такава енергия до събуждане, но не в главата ни, а на нишките ДНК, това което е записано в тях. Все повече хора, без да правят катастрофи, си ударят главата и да стават екстрасенси, почват да се спомнят от предишни животи, епизоди, какво са били, къде са живели или какво знаят. И всъщност има тя философска дефиниция преди 100-200 години. Много сега да се спомня кой е философ. Те са два, например. За мен първо ме шашна тази мисъл, че казва, вие хората нищо ново не сте открили. Това, което наричате ново, знание или в изкуството някакво движение, всъщност е добре забравено старо. Всички ние, всички вие хората, в момента се спомняте неща, които сте забравили, ама изключително добре, силно. И колкото така да звучи малко въртащо, май това е вярно. Защото те 85% от ДНК, то е както записвате от компютър в флашка, това, което е там, снимка или информация. Всъщност нашата ДНК носи всичко, което сме знаели, което сме забравили, че знаем. И това, че се почва да се събуждат и парапсихически качества, знаете телепатия. Мислите за някой, че не сте го чули доста време, това следващия ден ви звъни по телефона. Искате на някой да съобщите нещо, той идва да ви види как ви звъни. И по този начин тези неща, които се наричат съвпадности, практически са това, че ние почваме мисловно да общуваме помежду си от разстояние. Другите вече по-сложни състояния са телепортацията, да се премести тялото ти някъде, или телекинеза, виждали сте разни снимки, как местят чашки по нас, предмети. Всичкото това нашето тяло го може, но тези способности в някакъв смисъл са били блокирани от чужди сили и цивилизации. От друга страна, ние сме изгубили, не са ни дали възможността да възстанови контрола върху тялото си. Това в момента се събужда, искате или не, и които са пътешественици като мен, ако не ви се е случило, аз последните 5-6 години, където пътувам, ако съм живял там, всъщност идва като едно малко видеоклипче, виждам себе си, името си, горе-долу века, времето, в което
съм живял и се виждам какво съм правил или как изглеждам или какво съм усещал. Това беше в Южна Франция, като ходихме по богомолските среди, на други места по света. Така че ако ви се случи на пътуване тук в България, не се очудвайте. Не е нужно да ходите да го правят, как беше термина. Какви сте били? Защото част от това, което ви идва, мозъка си го измисля сам или вие се създавате приказки. Не винаги е истина. После историята да вървиш много животи, първо не винаги да са в мъжко или само в женско тяло. Всеки от нас е бил в тялото на другия пол. После ти не можеш винаги да си цар, принцеса или мъдрец, а си частач на подобе и прислужница и така нататък. Така че това, което е нужно от вашето минало, не е нужно да правите усилия да стигнете до него, ако ви трябва да си го спомняте сега, то се появява междувременно. Да. Можеш ли да бъдеш животно? Може. Да си бил животно? Може. И моят ден това беше при 10 години във Варна, Европейски конгрес на духовната психология. Беше малко по-сложен термин. Фактически има една практика, където пътуваш до надземно и подземния свят. Ние условно шамански живеем в средния от трите свят. Света на надчовешките същности, света на същности, които са не в човешко тяло под нас, за да намериш своя архетип. Това животното, с което ти или твоя народ е свързан. И аз съм го правил, готов съм и сега да го правя, но той предполага да има някакъв макет, тишина, да могат 20 или 10 души да легнат и около 1 час. Как влизате там и викате първообраза си, който е свързан с вас. И в обща линия той идва. Някой път може да не е една всъщност животна, може да са повече. Но трябва да се запомня добре мястото, където слизате под земята, за да може, когато тръгвате да се връщате от този свят, да използвате същия изход. По хипноза? Не, медитация. Не сте в съзнание, не спите, не са милоти. Така. Да. Фактически, за да се помогне на този процес, връщам се пак. Някъде преди около 15 години на Земята слезе, защото Светия Дух, както го наречем, една от трите същности на Твореца, е слизал на Земята в дадени човешки същества, които са или пречистени, или просветлени. Нали, след тръгването на Исус там почват учениците да говорят, полява се светлини и прочие. Преди 15 години Светия Дух слезе на земята без да бъде вика и не си е тръгнал, влизайки във всеки едно живо същество, без значение дали е човек, бръпа, лисица, тревичка, за нужното време, за да го изчисти, просветли и вдъхнови и преминава в следващия. Такова масово слизане на Светия Дух сред нас, хората на Земята, до сега не има. Преди още около 7-8 години, втора такава мощна енергия, програмата на сътворението беше допусната до Земята. Тоест това, което е направило енергията и материята на Вселената да стане такава, каквато е и сега живее в нея изучаваме. Тази енергия в момента слезе на Земята, предполагайки, че хората се усещат като сътворци на Бога, ние сме Божии деца и се предполага на даден етап да искаме да запазим творението, да го продължим или някъде където трябва да го поправим малко. Така че тези две сили в момента съществуват и ако усетите някакъв тип
вдъхновение, просветление или стремеж към нещо хубаво да правите или просто да ви е хубаво, Светия Дух може да е минал през вас, не е задължително да стои там. Той в момента събужда или изчиства или подбутва всичко на земята, което носи елемента живот. А вече силата, програмата на сътворението е предимно за нас хората. Да почнем да се досътворяваме и ако имаме смелост или можем, да почнем околния свят да не помагаме, да го сътворяваме. Фактически другото е като енергии на светлината. Първо преди около 50 години на тази светлина, виолетовата беше дадена да стигне до земята, за да пречиства и да стимулира. В последните 10 години е синята енергия на божествената любов. Не мога да ви кажа защо е сина, но това е светло сина, както някой път небето е сино, но не наситено сино, но е сино излъчващо светлина, светло. Практически това е в момента енергията, която може да бъде изразена като цвят и светлина. Иначе това, че почваме да ставаме повече водни, по-прозрачни и кристално светлини, води до това, че се променя заедно с събуждащите се ДНК участъци в клетките ни. Променя се съзнанието ни, променят се органите ни. И всички тези болки, които човек усеща, различни, сърце, стави, глава, други органи и оплаквания, не са защото сме болни, защото един мерцедес да вземете, да закарате на сервис и да променят или сменят нещо, там ще отвиват, завиват, чукат. Тялото ни в момента се подновява, без значение дали сме добри или лоши, дали искаме или не искаме. И фактически трябва да се отнасяме спокойно към това, което става в нас. Да не кукваме, че и сега сме болни, пък ще мрем, че няма да се оправим. В момента толкова е сгъстено това, което не се струпва като събития, като земни промени, като промени в тялото ми, че основното поведение към това е спокойствието. Това, което става, да опиташ да го приемеш спокойно, да не станеш в паник, в страх, в това, че ти липсва време. Да опиташ да осъзнаеш, че нещо в момента става добре. Приемам го, че става. Сега, дали се чувствам добре или не се чувствам добре. Ако не се чувствам добре, трябва да видя, мога ли да променя нещо в себе си или това, което става. Да го заобиколя или да го елиминирам. Но основното е спокойствие и търпение. Защото всичко, което се случва, се цели не да не е, не е термин. Бог не ни щипе. Ние сме Негови деца, творението, природата, в която живеем, е дома, който ни е дал, и Той не ни е създал и не ни е оставил тук, за да бъдем наказвани от Него или от там, където живеем. Но това, че ние сме променили мислените си, телата си, до някъде сме изкривили природата, в която живея, трябва да започнем промяната от себе си. Първо да бъдем убедени, че сме Божии деца, че Господ ни обича и не ни наказва, че околният свят не е за да ни прави лошо, и ако ние се почувстваме Божии деца, осъзнаваме, че сме пазени, имаме мисия, че околният свят го приемаме, защото ни е даден, за да се чувстваме хубаво в него,
Вече следващата стъпка, практическата, е по-трудна. Да повярвате в това и да кажем да не се заключите в изходната врата, да си оставите колата незаключена. Но това предполага, аз сега го направих, ама какво ще стане? Да имате пълната увереност в себе си, че това, което правите е така, че вие сте под защита и че вие вярвате в света такъв какъвто е, в себе си е творец. Не е лесно, но е хубаво да опитвате по-мъничко, защото това е пътя. Ние практически в момента минаваме в най-трудния период, защото Земята, както нас, променя характеристиките си. И при нея водорода, H2O, се оказа, че в дълбините на Земята има по-големи океани и вода повече, колкото над Земята. С всичките световни океани, реки, морета, Земята генерира вода. Земята генерира нефт и газ. Първо руските геолози, преди 15 години го откриха. Никакви дърви и дървета, гори дървета, да са били смачкани и станали на нефт и въглища. Земята е живо същество, тя също се променя, става по-кристална, но тя е приела като майка кърмилница да живеем на нея, да ни подхранва, да ни пази. Това, че почваме от време на време да прекаляваме, да я тормозим, тя реагира по някакъв начин, но не е идеята да ни унищожи или да не ни дават да живеем, да продължим да живеем на нея. Тази година, 2025, беше посочена, че тази скорост от 21, 2 и най-вече 3, 4 и сега 5 е сгъстяване на събитията, засилване на промените, защото решението на старото става все по-мъчно, и защото погледнете отвън. Сега отделно там, дето дълбока държавата владеят глупави политици, които не знаят точно какво искат, как да го правят, не мислят за хората, пък 20 полата, не знам какво си. Но в момента идва енергията на новата епоха, на енергията на промяната, която идва с в момента ми избяга името на планетата на Орион. Орион предполага Силвия Данчева, една много хубава книга има, 200 страници, където нас като ни кажат Водолей, пък Орион, пък новата епоха, цветя и рози, като рая и на мюсюлманите там, дето реки и хубавици, ние в рая лежим по тревата и не пеят птици, а Водолей епохата предполага неочакваност, внезапност. Половината от нещата, които могат да дойдат като неочакваност и внезапност, могат да ви направят тъжен живот. Хора като Тръмп, идвайки на власт на място, където все пак половината свят все още се контролира тази държава, е точно символ на Водолея, на неочакването, на спонтанното, на доброто намерение, на не винаги доброто изпълнение. Но факта, че ето в България не могат да ги сравняваме президента Радев с Тръмп, властта, която не допускаше чужди хора, узурпатори, да имат достъп до нея, тук табе се явиха пукнатини. Радев като един генерал, пък рускоязичен, пък американо учен, пък не е ясно колко обича американското, но обича твърдо българското. И колкото и да мина през разни катуши, успя да запази здрав смисъл и българска основа на властта. Тръмп е човека, който смята да промени всичко, което
с последните 10-15 години е не както трябва, да го върне към както трябва. Световната здравна организация се владее от тези няколко милиардера, които създават вирусите. Урсула за няколко милиарда даде пари и ги прибра в джоба мъжа, защото той е шеф на една от тези лаборатории. Тая жена, с извинение, аз жените много ги уважавам, но тя не е ясна акушерка ли е, докторка ли е, има 9 деца, от които не знам колко е родила и си мисля, че трябва да управлява играта. Съжалявам така, че влизам в лично мнение. Символа на новата епоха е това, че идват нови хора с енергията на Водолея да изчисти, да върне към нормалното нещата, доколкото е възможно, и да постави нещата в ред, доколкото наличието на ред в момента съществува. Ще видим как ще се развиват нещата, но неговото явяване е, вижте, днес сме 16-20 къде е. Събираме се в специално време и то е случайно, но не е случайно, защото енергията на новото, тя в момента ни облъчва, когато се съберат група хора, като нас, които са полусъбудени според мен, те вече мислят не само с главата, но и със сърцето си. Ние на 5 мозъка, на 3 са слънчеви спит и най-вече дебелите черва, там е 85% от имунната ни система, няколко хиляди мозъчни клетки. Сърцето има към 90 хиляди мозъчни клетки, но реагира на сетивата с 1/10 от секундата преди мозък. Защото има шорткът от таламуса, където сигналите трябва да стигнат до кората, докато вървят към кората, сърцето осъзнава всичко, което ние сме чули, видяли, изпитали. И ако случайно, минавайки покрай някой, изпитате добро чувство или неприязан, то е сърцето, мозъка на сърцето, което ви казва това да, това не. Сега идвам от Египет с нашата водеща, която и аз почвам да ставам любен, като не е в Египет. Там се счита, че основното орган, с който мислим и с който създаваме към околния свят енергийни потоци, е сърцето. Мозъка с една купа са го вадили, но сърцето си има специален съд и специално се пази. В момента сърцето става все по-важно и за мисъл, и за общуване с другите. Че в такава група, в това, което говорим, и това, че сме заедно с една настройка на мисъл и сърце, създава едно общо виртуално сърце. Или сме 5, 10 или 20 души. Това не е измислена структура, то е вищо, невидимо. Около 6 месеца съществува в мястото, където сме събрани и тръгвайки си, всеки остава част от своята енергия в тази обща структура. И когато имате нужда от съвет, от една капчица сила повече, от някаква помощ или някаква насока, тази обща енергия на колективното сърце, знаете, че може да използва. Че го има, че ги създаваме и това всъщност е да продължаваме да творим сърца по света, дори да не са в някакво човешко тяло. Стигнахме до 25-та година. Ако ви е станало много, да направим пауза или да спрем. Аз още малко искам да говоря, после може да си общуваме. 25-та година е върха на това сгъстяване на събитията, засилване на разрушаването на стария свят, защото още имате армии, имате военни действия, имате тайни структури, които не са разгледени. Властта на медиите, на електронните медии, на вестниците, на политиците, на банките, все още не е унищожена. И тук основният процес е
къщата, която искаш да бъде нова, да не я разрушиш така, че да няма къде да живееш, а едната чаша я рушиш, другата я изграждаш по нов начин. Ние сме в момента в един свят, който се разгражда и нов, който се гради. 25-та година е възлово, защото ние, Южна Европа, българската територия, сме пазени. Каквито и наводнения, земетресения да станат, ние сме защитени, доколкото това е възможно. Земетресението от 23-та година Първомай, което е посипало Пловдив и Южна България, по принцип се очакваше да стане в тези 2 години. Трета, четвърта и сега и пета, защото един турски професор-геолог ясно показа, че както е в Америка, в Южна Калифорния, Алзи, Сан Диего, разлома, тук има микроразлом от Одрин до Пловдив. И че ако има земетресение, то ще се генерира в тази част. А до сега, понеже сме предупредени, още преди 5-6 години, има хора, които работят в тази посока. Енергията на Земята да бъде балансирана и смекчена, това не се е случило, смятам, че няма да се случи. Сега дали Истанбул ще се разтресе така, че половината няма да го има, че пък на дървата не се случва, но по принцип, по кармата, цели държави или групи хора, които трябва да си платят, в последните години се платиха. Земетресението в Турция не беше случайно. Може много прости хора да са си отишли така, ама не знаете преди няколко века къде са клали, какво са били. Такова земетресение имаше и в Африка. Там са другата част, които са напули в Испания и Южна Франция. Тоест, големи структури и групи хора, които трябва да бъдат все пак наказани, колкото да се частично анулира кармата, почнаха да получават. Лос-Анджелес не е случайен, както и да е вятъра. Някой там са споявали го хванали как пали нещо, пък те са вече 7 огнища. И тъкмо изгаснаха, сега пак пламнаха. Вилата Гети, па нашата госпожа, шеф на Народното събрание, преди при американския посланник, да каже благодаря на вилата Гети, дето така хубаво запазили съкровището. Какво се запазили, не е ясно. Но там според мен, не очаквам това ново правителство, трябва да потърси отговорност на хора. И там излезе материал, как вице-президентка преходи да открива изложбата, как шефове на музеи, на културни, цяла група крантутници, 10-20 души отиват там да се хвалят как нашите свещени съкровища сме ги занесли. И чакат да им благодарят. Как трябва да им благодарят, като сме глупави? Мисълта ми, че по света ще продължат такива до някъде кармично генерирани от нашата мисъл и емоции, генерирани от съдружеството с земя събития. Всички българи, които живеят извън България, тя още Сърпакова беше казала, че повечето българи като 25-та година е по-дълго да се връщат. Защото хората, които са на различни места, те кармично са свързани с предишен живот. Има да довършват нещо или да получат нещо, което не са си духовната банка не е изплатила. Но повечето, които усещат, че не трябва да стоят на дадено място, като не се приберат. Има други, които имат недовършват неща или са свързани там с енергия, с работа, с функции, които може и трябва да останат и ще бъдат пазени, но хубаво е повечето българи ги се оглеждат към връщането до края на тази година. Иначе самата година се очертава такава, да е пълна с изненадите на авиа. Мина сега тази наземната ас, мина в нов ъгъл
предполага много възможности за всеки да реализира това, което иска, да получи това, което изработва, но в същото време най-неочаквани изненади, трудности или въобще непредвидени събития, добри или лоши, може да се случват. И това, което се препоръчва, основно търпение, да приемете това, което се е случило, за да осъзнаете какво всъщност ви носи, как да реагирате, да го неутрализирате или да го използвате, или просто да го изтърпите. И да, смирение, но на фона на вътрешно спокойствие, или мир, ако сте успели да получите, да го запазите. Другото е, че ако сте погледнали природата, на нея ни пука какво се трепим, какво не може да решим с правителства. Сезоните си идват, птиците си пеят, цветята си цъфтят. Природата ни внушава, ако успеем да чуем езика и казва: ето, радвайте ми се, аз съм добре, радвам се на това, че нося живот. Ако успеете да се включите в тая радост, тя е и за вас. Опитвайте се да се радвате на малко, че сте се събудили, че имате дом, че има кой да се, какво да правите, че има за кого да се грижите или кой да се грижи за вас. Въобще всичките малки неща, изгледа на сърцето, някакъв аромат, някакъв дъхване на вятър. Ежедневието носи толкова малки красиви неща, които трябва да опитаме да ги осъзнаем, че ги има, че те са и за нас и че трябва да се почувстваме радостно, че ги има, че ние сме се от тях и в някакъв смисъл сме едно от най-красивите цветя на поколението, да почнем да се усещаме такова. И този процес с акцента тази година, а до април-май ще е най-трудно, фактически след май. През май ще започнат леко да затихват големите кризи и този процес ще продължи 26-та и 7 година до 29-та. С естествено леко намаляване на интензивността и силата на въздействието на Земята, не съпротивната, гърчовете и на човешките ни лутани и борби. 30-та година, както 2017, всички, които са доживяли до тук, не са се заминали, а се заминават души на много добри, много успешни хора, на творци, композитори, писатели, художници, философи и всякакви, които са се свършили работа. Другото е на души, които повече не могат да живеят тук, защото нещо им става грапаво, не могат да се развиват в новата обстановка. Тези, които сме живи на Земята и в момента съществуване, до 2030 година пак ще е това преброяване на диватизации. Доколко сме годни да продължим нататък и да изпълняваме функциите, за които сме тук на Земята. Земята, сме в училище, и всъщност ние сега от началното училище, този 7-8 клас, минаваме в гимназията. Учителите от 10 на години ги пратиха горе да получат оценки. В момента сме като взема учител на училище, както е било тук преди 200 години. Даскала има 3 класа, но отива да види чербата в къщи. Боба Кати остава третокласниците да учат първокласниците да пишат букви, той се наглежда огъня къщата един и се връща. В момента няма духовни учители, има такива, които са по-напреднали ученици, които развивайки себе си, евентуално да помагат на други. Този процес към 30-та година ще доведе до нова преценка. Доколко промените да се оставят интензивни, доколко сме събудени и коли има смисъл да продължават да живеят тук. Има едно духовно учение, аз понеже съм се пъпал много, но не всеки път духовен, а за всеки, това го имайте предвид, ако сте го установили. Може да полюбопитствате да чуете учител, книга или учение, но не всичко е за всеки. Тази жена, французойка,
я питах, хубаво да заминаха си най-добрите и да речем най-лошите. Ние какво правим тук на земята? Тя гледа, засмя се. Казваме, тук сме всички, които не сме се свършили работата. Така че, ако това усещаме, първо, че сме деца Божи, второ, че тук е училище и сме дошли да свършим нещо, т.е. дали сме се учили да пишем АБВ, или сме го докарали до шеища, или да пеем, или да танцуваме, или така и така. Но тук в момента сме най-издържливите, най-любопитните, най-търпеливите и желаещите да направят нещо със себе си и със света около нас. Но не можем да го правим сами, трябва да го правим заедно и трябва да го правим с това чувство за смирение. А смирение не значи като ти ударят шамар да се веднъж другите пълза, а с мир да живее мира в теб и го създадеш, после с мира в себе си, някой ако ти е настъпал на зола, какъв, или ти е ударил шамарата, да му удариш два шамара с усмивка, спокойно, без никаква омраза, без никакво желание нещо да му се души. Така че смирението не означава да коленичиш и да ти бият. Означава да носиш мира в себе си. Или примирение. Много смирение с примирение. Примирение е да оставиш да ти се случва каквото и да е. Но то не е това. Да запазиш достоинството и силата, която ако се осъзнава, че имаш, но да не се мислиш по-умен и по-силен от други. А колкото повече знания и сила събираш, то затова е при самурайските и източните военни изкуства. Един самурай, като вече му дадат правото да носи собствен меч и това, че знае да работи с него, основното правило как да работи с него, какво е? Че трябва да не го размахне. Че трябва да не го използва до последния момент, в който вече няма начин да не го изяви. До това време ти силата, която имаш, не трябва да и се радваш или да я пускаш да върлува в нея, а да я пазиш. Това, че имаш повече сила или знания от други, не означава, че си повече от него. Напротив, трябва да се по-скромен, защото сте едни и същи деца Божии, а това, че ти имаш малко повече, не означава, че си повече от него. В момента това е ситуацията на обща промяна. Телата ни се формират по нов начин. Там в мозъка имаше едно силно петно, което свети както в центъра на нашата галактика. Имаше галактическа наречена дупка. Тя изчезна, защото придвинахме цялата галактика в нова част на мирозданието. На Земята всъщност се отвориха една купчина портали, т.е. пътища към други вселени, към други светове и на българската земя. Всяко става светилище, някакъв мегалит камък, изворче. Това са нови портали, където може да дойде нова сила, нова информация, нови знания. Но връзката между тези стари места на силата и новоотворените си е това, че ние сме те, които ги свързват в мрежа. Както в интернет, ако нямате литър и нямате приятели, мрежата не ви е полезна. Те места на силата чакат някъде да ги посети, да усети силата, да занесе това, което това място му отдаваш до другото място на силата, отново те да се свързани, а това, което ти си им дал и получил, те пък ти дава пътя да вървиш нататък. Още повече, че всички тези портали са еднопосочни. Се изхвърля боклука от телата ни, от кармичните енергии, всичко негативно се изхвърля, като възможността нови негативни енергии, същества и информация да влезат и блокират. Така че голямото почистване върви, големия ремонт върви,
Физически оплакване ще имаме, колкото и на мен да не ми харесва, но явно това е пътя. Другото, последното, е, че човечеството, болката, болестта, страданието не са били задължителни в неговото възпитание или израстване. Но когато негативното е останало в него, е почнало да преобладава, това е като едно магаре, този дао, пътят. Пътят е вървене към Твореца или самието вървение Твореца. Ние сме на една такава пътечка, човечеството е това магарец. И духовните същества, но той е спряло, века, да сега върви, защото там ще станеш човек. И сега се магаре. Над е тревичка, айде направи няколко стъпки, то ни ще. И най-накрая две тоягите. Докато магарето възмутено рипва и хуква, където можеш и да тръгни без да го видят, без да е възмутено. Човечеството, тези елементи на това, което ние оценяваме за негативно, страдание, болка, неприятни емоции, са всъщност този остен или тояга, който от време на време трябва да бъде налаган, да си върви по-бързо и да не стои на едно място. Но по принцип в момента се казва, че всички души, които сме и са искали да слезат на Земята, са били на опашка, защото се е знаело там в галактическите нива, че тук стават най-интересните неща, че Земята е едно от малките места в Вселената, където има свобода на действие, колкото и да имаш програма да изпълняваш, и че в момента ще се случат неща, които до сега не са ни се случвали. Няколкото цивилизации, които сме били, са били унищожавани. Знаете, на малите циклите. Или огнено унищожаване, или огнено унищожаване, или от космоса и да те удари някакъв огромен метеорит. Сега, следващата смърт на неуспяващото човечество беше изключена, елиминирана. И оцелявайки в този си опит, ние трябва да минем в нова етап, защото, ако не знаете, тибетските йоги са правили това, което ние в момента вървим към ново тяло, кристалинно светлина. Те имат специална методика, как да си чистиш и променяш тялото. Дзогчен. Има и няколко книги, но май само на руски имаше няколко превода, където изграждаш тялото сутрината от течен кристал и част от тези напреднали същества, йоги или будисти, но там йога, будизъм, шаманизъм, то всичко е заедно в Тибет. Променяйки това тяло, в даден момент те решават, че няма какво да правят повече на Земята и се оттеглят. Обикновено всеки манастир има нещо като пещеричка за медитация и за друго усъмнитяване. Отиват там и казват, че аз ще отпътувам, пристават да приемат храна, да пият вода, остават ги след 2-3 седмици, гледат, че вече не диша съответно монах. Оставам го пак още няколко седмици, като отиват, него го няма. Няма кости, нещо от дрехата е останало, малко коса, малко зъби и ногтите. Цялото тяло като светлина се е издигнало нагоре, заедно с това, което наричаме наша душа. Истинския аз, това е вечна част от нас, душата ми, тялото ми е дрека. Както сме облекли някакви костюми в момента, да не ни е студено, да изглеждаме красиво. И всяко раждане ние обличаме нова дрека, когато тя се захаби или вече не е модно. Захвърляме дреката, отиваме нагоре да видим каква е модата и се връщаме с нова програма, раждайки се на ново. Там този процес на трансформация на тялото, след като се трансформира психиката, най-вече сърцето си, душата и дъха си, всичко, което е материално, става светлина, и ти заедно с душата си отпътуваш нагоре. Този процес е бил наясно, че може да се направи, правили се го,
възвисени човешки същества, ние вървим в тази посока. Интересното е, че аз мисля, че това кристалинно тяло ще върви за 1-2 века, за 20-30 години. В момента в себе си, така като се огледате, има хора, които имат кристалчета. Като планински кристал се представете шлифован в себе си по 3-4-5 ядърца от сила с такива размери има. Вече в нас се формира кристалинното тяло, колкото и да не сме читали. Така че тези промени към позитивно стават даже по-бързо, колкото ни казваха, че стават. От друга страна съпротивата да получим свободата, силата и информацията, която ще в нас чака съдържа, е много голяма. И виждате, че в момента се опитват да накарат част от света да погуби другия или да ви направи идиот. Трябва да издържим на това. Сега нямам идея, че игрането на пръв ще направи по-ясен живота, но това е изненадата на Водолея, която може би ще започне да спира това, което е негативното, преди да се отиде без нея до край. В общи линии интересно е да се живее, радвайте се на живота, малките хубави неща, които ни носят. Иначе ще има изненади, ще има неочакваности, но мир и смирение. Това е. Но това не означава да нямате смели мисли, смели планове. Това да приемаш пасивно идващото, това Архангел Гавриил имаше едни послания. Една англоязична жена ги получаваше. Казва, живота е река. Пуснете се в реката, не се страхувайте да потънете, не бягайте към брега, оставете се на потока да ви носи. Позволете на нещата да стават и когато стават, ги приемете. Не плувайте срещу потока. Това, което идва, оставете го да дойде до вас, защото част от неприятните неща, които се случват, той като подарък опакован, нали, в някаква хубава хартия с панделка, само че около него има бодли, да кажем, от роза. В цвета на розата го няма. Той пада върху вас, някой ви хвърля отгоре и вие сте ядосани, че ви е отраствало и че някой ви хвърля нещо, за да ви по някакъв начин нарани. Ако приемете това пакетично, спокойно махнете бодлите, махнете опаковка. Ще видите, че това е един подарък от Твореца и от пагорната същност. Но опакован по начин, който, ако сте го отхвърляли като нещо, което трябва да иска да ви направи лошо, няма да получите подарък. Едната всичко, което идва върху нас, дори оценено от наша гледна точка негативно е дар. От съдбата или от творението. Чак от Твореца. Той това, че не е създал и сме на деца, е достатъчен дар. В общото и трябва да подменим гледната си точка и основното, което на мен не ви харесваше, но това е правилото. Околния свят, като не ти харесва, за да те промениш, трябва да почнеш да промениш себе си. Защото първо целият този външен свят е като едно коврие на това, което е в нас. Ако действително медитирате сериозно, аз като съм стигал за това, фактически, потъвайки надълбоко в себе си като медитация, ти минаваш през планини, реки, долини, влизаш в едни подземия и тръгваш по някаква пещера и изведнъж излизаш на бял свят, на светлина и се оглеждаш къде си излязъл и виждаш, че си излязъл в околния свят, от който те си се отделил. Всичко около нас е отвън, е всъщност по-скоро копие, образ на вътрешния ни свят, който е еднакъв дълбок и цялостен. И всъщност ние трябва да променим неща от себе си, които като ги променим, околният свят реагира и почва да се променя.
Ако искате нещо, което не ви харесва, около вас да промените, трябва нещо да промените във вас. Това звучи много хубаво, ама ако тръгнеш да го търсиш кое да го промениш, не е лесно. Та така, сега просто аз от много приказки звука малко да препусна. В името на България, на земята българска, на сърцата на български, да бъдем единни, пазим здрави, да служим на Твореца и да се радваме на творението и присъствието си. Амин. Да бъде, да бъде, да бъде.